Skupi prijatelji, bratje i sestri, neka da vzemem mjestata si, ako može da izgledajte ponapred. Да, като дойдете по-напред, правите услуга на тези, които ще закъснеят и биха се чувствали неудобно да дойдат по-напред. Но ако дойдете по-напред, имате шанс да ви улови камерата. И доста хора посещават архивните записи на богослуженията. И има отзиви, разбира се, така че да се молим за тези, които вършат тази работа с камерите и качват в YouTube, в сайта и други, в Фейсбука. Колко е важно тяхното служение, ние оценяваме, Бог да ги благослови. И сега нека да се изправим и да започнем нашето богослужение с слава Увишних. Нека чрез Него принасяме на Бога непрестанно хвалебна жертва, т.е. плод от устни, които изповядват Неговото име. Господи, сърцата ни пеят за Твоята любов, показана чрез въплъщението на единородния Твой Син, нашият Спасител, Господ Исус Христос. И ние не можем да спрем да изявяваме тази блага вест, добра вест, спасителна вест. Дошли сме да изразиме нашата любов към Тебе. Дошли сме да Те помолим да ни простиш, да ни благословиш, да ни очистиш, да ни приближиш към себе си. Дошли сме да искаме повече благодат, повече мъдрост, повече сила. Благослови всеки един, които сме тук. Благослови събранията в София, в нашата страна и по целия свят, в името на Исус. Амин. Нека да продължим с още две песни. О, животворни Дух Святи, песен 82, и чуйте кой блажен е днес. Yeah.
беше една прекрасна молитва. Дано Святия Дух да ни просвети, да се всели, да ни даде силата. Чуйте кой блажен е днес. Една песен в госпел звучение, което чийто текст е по блаженствата Матей 5 глава. Си да четем ответно 90-ият псалом. Псалом 90-и, който се намира в края на песнарките или във вашите библии, ще бъде изписан на екрана. Тези, които предпочитат, да го намерят под номер 33 в края на песнарките. Псалом за нова година. Господи, Ти си бил нам обиталище от род в род. Ти правиш човека да се върне в пръста и казваш: върнете се, човешки синове. Защото хиляда години са пред тебе, човечето живее, хората е преминал и възможно страш. Като спорой ги завличаш. Те са като сън, заран са като трева, която пораства. Заран са тие да се, те ще се обосява и защото довършваме се от Твоя гняв и от негодованието Ти сме смутени. Обожил си беззаконията и без себе си, скритите ни грехове, светината на себе си. Понеже всичките ни дни преминават в гнева Ти, свършваме годините си като въздишка. Дните на живота ни са обикновено 70 години и къде ли има сила, кой знае силата на гнева Ти и на негодованието Ти според дължимия на Тебе страх? Научи ни така добри дни си,
Върни се, Господи, до кога? И покажи милост към слугите си. Развесели ни съразмерно с дните, в които си ни наскърбявал, и с годините, в които сме виждали зло. Нека се яви Твоето лело за слугите ти и Твоето слава в Израиля. И нека бъде върху нас благоволението на Господа нашият Бог и утвърди делото на ръцете ни. Да, делото на ръцете ни, утвърждавай го. Амин. Аз се реших да днес Исус да следвам. Дано същата решителност да имаме не само когато пеем тази песен, но през цялата година. Сложихте ли си новите календари вече? Махнахме старите, сложихме новите. И имаме и такива календарчета и за джоба, за да се подсещаме. Някои са в телефоните, но календарите са важни. Защото те ни напомнят неща, които сме си записали и да не ги пропуснеме. Важните неща. Има един друг календар, един друг тефтер, една друга книга, която ни напомня важните неща. И това е Библията. Тя е Божието Слово за нас, което съдържа всичко това, което трябва да знаем, трябва да помним и да си записваме важните неща, които ни казва тази книга. Както гледаме календара всеки ден, така да отваряме и Библията. Затова сега ще отвориме и след малко, след край на службата, има една друга инициатива, нашата Библия, за която ще кажем нещо повече. Затова нека да се справим да чуем това, което Бог
ни говори от Своето Слово. Псалом 1, първите три стиха и послание на апостол Павел към Филипяни, 4 глава, от 11 до 13 стихове. Блажен онзи човек, който не ходи по съвета на нечестивите и в пътя на грешните не стои, и в събранието на присмивателите не седи, а се наслаждава в закона на Господа и в Неговия закон се получава ден и нощ. Ще бъде като дърво, посадено при потоци води, което дава плода си на времето си и чийто лист не повяхва. Във всичко, което върши, ще благоуспява. Послание към Филипяни, 4 глава, 11 до 13. Защото се научих да съм доволен в каквото състояние да се намеря. Зная и в оскъдност да живея, зная в изобилие да живея, във всяко нещо и във всички обстоятелства съм научил тайната и да съм сит, и да съм гладен, и да съм в изобилие, и да съм в оскъдност. За всичко имам сила чрез онзи, който ме укрепява. Амин. Бог да благослови всеки един от нас. Нека се молим за загубата в семейство Паравазян. В началото на новата година ние се разделихме с него, Бог го призова. Нека се молим за братята арменци, които днес празнуват пък Рождество Христово. Не е лесно двете неща да бъдат съчетани. Господи, благодариме Ти за всичко онова, което си ни приготвил през новата година, което не знаем, но което знаем. Знаем едно, че всяко добро нещо идва отгоре, от висените, от Тебе. И се молим за тези добри неща, които Ти си приготвил за нас през новата година. Опитваме се да ги прозрем, да ги схванем, да ги открием, но може би не всичко. Може би ще има трудни моменти, затова Ти молим за сила. Молим Те, Господи, да благословиш всеки един от нас с тази надежда, която е от Тебе, встъпвайки в новата година. Доста от нас участваха в не едно, но и в две погребения от началото на годината. Твоята воля е различна от нашата и пътищата Ти са различни от нашите. Но ние имаме едно друго гражданство, което на небесата. Затова Те молим да пренасочиш нашия фокус към Тебе. Към всичко, което е добро за нас. Към всичко, на което Твоето Слово ни разкрива. Благодариме Ти за поуките от миналата година, за мъдростта от миналата година, за това, че си Бог на милостта, на втория шанс, на втората възможност и ние вярваме в това. Молим Те да използваме благовремето, което си ни дал и ни дай Твоята простителност, заради която Ти даде Своя единроден Син на кръста Голготски за всеки един от нас и за тази скъпа жертва, за този дар, който имаме. Ние няма да престанем да Ти благодарим, да Те хвалим и да изповядваме упование и вяра в Тебе. Помогни ни в практичния живот, там където най-често се проваляме, да бъдем изпълнители на Твоята воля, да бъдем покорни на Твоят глас. Святи Душе, не ни изоставяй и ни раздрусвай, когато се отделяме от Твоят тесен път. Помагай ни, ръководи ни. Молим Те за семейство Паравазян, най-малкия до най-големия. Да издигнеш служител на църквата между братята арменци. Молим Те да ги благословиш с това да празнуват Рождество, въплощението, както и много други днес празнуват. Молим Те Твоето Слово да се вселява богато в нас и да ни напомняш всеки ден, че имаме нужда от Него, от този свеж прочит, свеж дъх, който идва от Тебе. И сега си молим с молитвата, с която сме научени да казваме заедно:
Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни довежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки. Амин. Докато децата излизат за неделно училище, хорът ще изпее «Динг-донг». Да поздрави някой с рождествено или новогодишно пожелание. Не, че очаквам някой да се признае, но съм сигурен, че почти всички направиха това. Дали да в електронните издания, дали в картички, дали когато се срещне с някой. И това е нормално, уважително, традиционно. Но имаме нужда от нещо повече от новогодишно пожелание, ако искаме лично за себе си да внесем малко по-голяма промяна в начина на живот. Промяна, която да ни даде възможност да се извисим над, ако имало чувство за вина, за срам от неща, които разрушават физически и духовно, по някакъв начин, неща, които сме осъзнавали. Подходящо е все пак в началото на годината да си поставяме цели, с които бихме изпълнили своите добри пожелания. Никой не си пожелава нещо лошо, но трябва да си поставяме цели. Какви биха били някои от целите?
да подобрим взаимоотношения с определени хора. Да имаме финансов напредък, например. Или подобряване на физическото и здравословното състояние. И не на последно място, разбира се, духовни цели. Но се оказва наистина трудно да постигнем доста от тези добри пожелания. Според списание Forbes, 8% от хората постигат само финансовите си цели, които си поставят. Само 8%. А пък 80% от хората не могат да постигнат здравословните си цели, които са си поставили. Къде е проблема? Липсата на достатъчно воля ли? Или някой ни пречи? Аз мисля, че това може да се... Проблема може да се изрази с една сентенция, която изразява библейското разбиране. Целта на живота. Целта на живота не е свързана с това какво да направим, а с въпроса какви да станем. Нашият проблем е това, че ние се опитваме да направим нещо, да постигнем нещо, а не мислим за това какво е необходимо да станем отвътре нещо по-различно. За това какво да направим, как да постъпим, има много източници и съвети, и книги, и в интернет можем да влеземе, но за това какви да станем има само един източник. Библията, Словото на Бога. Пожеланията ни, скъпи приятели, брати и сестри, за 2018 година трябва да са свързани главно с това какви да станем. Какви са вашите пожелания? И ако искате след малко да ги споделите пред нас някои от тези пожелания, ще дам възможност да ги изкажете. Може да са кратки. Не се съмнявам, че сте мислили върху това. Те биха могли да бъдат конкретни за определени хора. Биха могли да бъдат общо като за църквата. Така че дам възможност след малко всеки един от вас да стане смело и да изкаже своите благопожелания за църквата като цяло или нещо друго, за света, в който живеем. Хората какво си пожелават? Хората си пожелават здраве, щастие и късмет. И когато постоянно чуваме само това, ние се питаме, къде е духовният стремеж към познаване на Бога, към повече упование, към изграждане на християнския характер? Защо хората не разбират, че Бог не е средство, а е цел? Бог не е средство за постигане на тяхните си желания, а Бог е цел. Дори молитвите на много християни изразяват това отношение здраве, щастие и късмет. Но когато чуем някое по-духовно така благопожелание, като изобилни Божии благословения, не е много ясно какво все пак имаме предвид. И за хората не е ясно какво имаме точно предвид. Как пожеланията ни, стремежите ни, целите ни за новата година, в която вече стъпихме, може да отразяват Божията воля и същевременно да бъдат лични и от сърце? Предлагаме все пак да не отхвърляме пожеланието за щастие, макар представата за него също да е спорна. Но предлагам да включим и още нещо. Щастие и святост. Това изглежда необичайно за повечето хора от света. И за тях едва ли не това е невъзможна комбинация. Можем ли да бъдем едновременно щастливи и святи? Щастието асоциираме с доволство, радост и също така с чувство на забавление, доволство. А светостта за хората често се възприема като нещо противоположно, една духовна строгост, стерилност, дори мрачност. За това ще си говорим сега. И най-напред за щастието. Да търсиш щастие е основен мотив за човешкото поведение изобщо. Мислителите през вековете са разсъждавали и писали много за това. Атеистичният мислител Уошбърн е казал:
Всеки иска да бъде щастлив и мисли, напряга се, пожелава се, живее за постигането му. И изглежда вярно. Свети Августин пита, не е ли щастливият живот нещо, което всички си пожелават? Има ли някой, който да не го желае? И тогава добавя втора част на въпроса, но къде разчитат да го открият? Къде са го видели това щастие, така да го обичат и да го търсят? Блез Паскал, математик и философ от 17 век, казва, как да спечелиш, как да запазиш, как да разкриеш щастието си намира във факта, че факта, за който повечето хора от всички времена се движат от скрити мотиви и за който са готови да устояват. Ние чувстваме, че бихме били по-щастливи същества от това, което сме до момента. Иска ни се да бъдем по-щастливи, но нещо не винаги ни се получава. Някой беше казал, че щастието е разликата между това, представата за това, което трябва да бъдеш и това, което си сега. А друг казва, че щастие е когато си постигнал целите, които си поставил. Какво обаче казва Свещеното писание за щастието? Вие знаете от Псалом 1 и Матей 5 глава, която изпяхме в формата на песен. Това са най-характерните текстове, в които се хвърля светлина на тази библейска основа на щастието. Блажен онзи човек, който не ходи, който не седи, който не стои при нечестивите, при грешните и при смивателите, а се наслаждава в закона на Господа. Щастлив е този, казва псалмопевецът, който знае кой е той, който е посветен на целта какъв да стане, изразен чрез глаголите стои и седи. Това е положението на вярващия. Но щастлив е и този, който знае, като знае своята нова идентичност, върши дела на вярата, изразено чрез ходи. Когато говорим за щастието, ние подсъзнателно включваме и задоволството, и радостта. А това е показано чрез глагола наслаждавам се. Наслаждава се в закона, който изучава денонощно. Сам Бог е щастлив и Неговият народ, Божият народ, имат много повече причини от другите да бъдат щастливи, по-щастливи от останалите. Ние очакваме като че ли да намерим в писанието много заповеди срещу щастието. Но откриваме много наставления, които ни призвават да се радваме в Бога, в книгата Псалми и на много други места. Една организация, наречена Изследване на църковните пейки, през 2014 година разкрива, че хората, които са по-посветени на своите практики във вярата, показват високо ниво на задоволство в живота и са значително по-близо до показателите за щастие. Те изпитват по-дълбока връзка с семейството, с любимите си хора и с приятелите си. Обаче, когато искаме да се чувстваме щастливи, какво правим? Ние разчитаме на празниците, на почивните дни. Но как да намерим щастие в рутинните неща? В това, което вършим всеки ден? В нещата, с които сме заети в своето ограничено време? Вършим постоянно неща и очакваме да дойде момента, когато да се почувстваме щастливи, като събитие, като празници. Обаче по-голямата част от живота ни е именно в ежедневие, в ежедневни грижи, в дела. Как можем да съставим план, за да живеем за Божия слава във всяко наше начинание? На помощ ни идва апостол Павел, който говори за тайната на щастието. Текстът е от Филипяни 4 глава, който аз прочетох 11 до 13 стихове. Защото се научих да съм доволен в каквото и състояние да се намеря. Знае в оскъдност да живее, знае в изобилие да живее. Във всички обстоятелства съм научил тайната и да съм сит, и да съм гладен. И да съм в изобилие, и да съм в оскъдност. За всичко имам сила чрез онзи, който ме укрепява.
Това е невероятен текст. Това е шанс да изпитаме богословието на щастието, задоволството, радостта. И апостол Павел ни заповядва да се радваме в същата четвърта глава, но в четвърти стих. Казва, винаги се радвайте. За много хора това изглежда странно. Иска ни се дори да го сгълчим и да му кажем, ти в кой свят живееш? Виж какво е около нас. Причината е, че губим фокус, фокусът Христос, и не знаем как да променим това. Затова ни се налага да погледнем по-надълбоко в този текст, да погледнем в Павловия живот, който той имаше, да открием някои от начините, по които той го постига. И тогава ще видим, че не е никак странно. То е нещо, което апостолът е научил и може и нас да наставлява. Четах за едно момченце, което до шестата си годинка не продумало ни дума. Всички мислили, че има някакъв говорен проблем. Ходили по лекари, но по специалисти, но напразно. Един ден неговите родители му сервирали за закуска какао или шоко, както го наричаме. Изведнъж момчето проговорило. Това били думите му. Това какао не струва. Родителите, вместо да се притеснат, се зарадвали. Най-после проговори. Ще празнуваме. Тогава те го попитали, защо толкова време мълча до сега? Нищо не каза, а то отвърнало. Защото всичко си беше наред. Не се ли държим и ние по подобен начин често, вместо да сме доволни, да изразим чувствата си към хората около нас, ние говорим само когато трябва да критикуваме. Това показва, че нещо не сме щастливи. За 2 години църквата в Филипи беше загубила връзката с апостол Павел. Те не знаеха къде се намира той. Той беше арестуван в Ерусалим и хвърлен в затвора. Цели 2 години. Апостол Павел никога не беше отправил молба към църквата в Филипи. Не беше изпращал SOS сигнали за помощ. И той казва, макар че оценявам вашето съчувствие, аз знам как да живея на най-ниското ниво, икономично, както знам и как да живея на най-високото равнище. Живял съм и по единият, и по друг начин. Много от нас мислят, за разлика от апостол Павел, че когато нещата са правилни, когато обстоятелствата са добри, ще бъдем доволни, ще бъдем щастливи. Това обаче означава, че ние зависим от обстоятелствата на живота за нашето щастие или нашето доволство. Обстоятелствата играят прекомерно голяма роля за това как се чувстваме. Обаче апостол Павел беше научил тайната да бъде доволен, независимо от състоянието си, от обстоятелствата. И казва, за всичко това имам сила чрез онзи, чрез Христос, който ми укрепява. Какво има предвид, като казва всичко? Да преместим Витоша от другата страна на София ли? Апостол явно, че има предвид преди всичко в контекста на волята на Христос в нашия живот. Каквото и да е приготвил Христос за всеки един от нас в живота, той ще ни даде сила да го извършим на времето си. Ако живеем живот на пълно доверие в Христос, ние ще имаме тази сила. Един локомотив има достатъчно сила да тегли 10 вагона, тежки вагона след себе си, но само ако е на линията. Ако излезе от линията, нищо не може да направи. Дали се движим, скъпи приятели, брати и сестри, по релсите на Неговата свята воля? Ако не се движим по тези релси, няма да изпитваме това, за което копнеем. Щастие, доволство, мир, радост. Има радост, има удовлетворение да вършим нещата, които са във волята на Бога и да правим това, което Бог иска от нас да правим. Ние се изкушаваме да търсим щастие обикновено в 2 области.
едната кои сме ние, а другата какво имаме. И Словото ни казва, че ако сме в Христос и стоим в събранието на светиите, ако ходим в пътя на правдата, то ние неминуемо ще изпитаме щастието. Но ако искаме то да е пълно, трябва да намерим и в това, да го търсим в това, което имаме, което притежаваме. Апостол Павел какво ни казва? Че има сила чрез Христос, който го укрепява. Ние трябва да имаме същото чувство, че притежаваме Христовата сила, че Той ни укрепява. Как се проявява Христовата сила в Твоя, в моя живот? Това е въпросът. Усещаме ли Неговата божествена сила всеки ден? Копнеем ли за нея през новата година? Сега да поговорим малко и за святостта. Искаме да видим нещо, което изглежда противоположно на щастието според светския начин на мислене. Свят и посветен живот. По някаква така изкривена представа, ние си мислим, че ако следваме Христос компромисно, то може да изпитваме и щастие. Да не пропуснем от сладостите на света. Нека да сме си християни, какво лошо има. Даже е добре, много добре. Ето, четахме и статистиката. Но да сме така доволни от света. Писанието ни описва нещо съвършенно различно. Не само Псалом 1, не само Матей 5 глава, които са библейски манифести за постигане на щастие и едновременно и на святост. Благословеният или щастливият живот, според двата текста ни показват, че то няма почти никаква връзка с заобикалящата ни среда или култура. Тези, които са щастливи, според Божието Слово, са богопосветените хора. Не само са щастливи, но и са святи. Възможно ли е за нас това да съществува? Знаем от личния ни горчив опит, че когато нещата се подреждат много добре, когато всичко ни е наред, точно тогава най-лесно падаме в грях и най-лесно се отпускаме. Как да поддържаме курса на освещение през годината, когато Бог ни благославя богато? Искаме да ни благославя, когато ни благославя, да не отпаднем. В Стария Завет ни се казва, че свят, думата свят означава отделен. Някой си е отделен за Бога. В Христос ние можем да сме в света, но не от света. Можем да сме в света, но да бъдем отделени за Бога. Свидетелството на писанието е ясно. Ако искаме да ходим в пътя на светостта, трябва да изпитваме непрекъснато тази Божия любов. И това е ключово. И ако искаме да растем в святост, имаме нужда да внимаваме в няколко неща. За да ходим в святост, ние трябва да избягваме основни грешки. Святостта е мотивирана от Божията любов към нас и изисква от нас обратно изразяваща се в покорство любов на Неговите заповеди. Защото да го обичаме, това е въпрос на сърцето, но и на волята. Има един основен ритъм в това взаимоотношение между Божията любов, покорството и растежа в святост. На второ място, за да ходим в святост, ние трябва да се борим с тази опасност любовта ни да охладнее. Случаят с пророк Йона ни напомня факта, че можем да говорим за любовта, за вярата, но само да си изговаряме нещата, а да вършим нещо друго. Исус ни предупреждава, че любовта на мнозинството ще охладнее. В този свят на изкушение можем да поддържаме свят живот само чрез една ревностна любов към Бога. На трето място, за да ходим в святост, ние трябва да развиваме тази радостна зависимост. Класически християнски автори ни помагат да разкрием, че любовта към Бога включва и задоволство, и добра воля. Как да
подобряваме и развиваме това. Ако се позовем на Исус, Той казва, където много грехове са простени, там любовта се увеличава. Както в Юда, 21 стих се казва, пазете себе си в Божията любов, развивайте с радост тази любов. И още, за да ходим в святост, ние трябва да изграждаме библейско видение. Нещата, които Библията ни поставя като цели, като задачи. Библейско видение е в това да служим на нашите ближни, да служим на хората, които не познават Бога, да служим дори и на враговете си. Не можем да живеем в самодоволство от своето лично спасение, но трябва да прилагаме на практика Божието видение за света, за нашата роля в този свят, като Негови свидетели. Мисля, че днес не е толкова трудно да привлечеш вниманието на съвременния човек с основните истини на благовестието. Стига да е представено добре. Но е много трудно да задържиш вниманието на хората за дълго. Някои от тях вземат лесни решения за Христос, но след това при първата трудност отпадат. По същия начин поддържането на практическа святост у мнозина християни изглежда много трудно. Трудно е, защото трябва да се поддържа чистотата, за която Господ очаква всеки от нас всеки ден. Трудно е, защото изоставят очистващото действие на Святия Дух в живота си. Светостта е предаване, живот на предаване и покорство на Христос. Светостта е живот на чистота посред нечестието. И това е изненадата за културата, която ни заобикаля. Но същевременно нас лично ни привлича с простотата на Евангелието. В Първо Солунци, 4 глава, апостол Павел също говори за успеха на годината. Всички очакваме успех. Той казва, желая, братя, да преуспявате още повече и повече. Библията очаква да имаме успех, но в третия стих на четвърта глава казва, това е Божията воля, вашето освещение, да се въздържате от някои неща, които Той изброява. Ще успявате повече и повече, ако се освещавате. Когато сме в Христос и Святия Дух ни контролира, имаме едно вътрешно друго отношение, една друга мисловна нагласа. Тогава можем да бъдем последователни в благочестието, дори когато никой не ни наблюдава. Никой не ни наблюдава. Това е един показател за нас. Какво правим, когато никой не ни наблюдава? Светът постоянно ни изкушава да ни отклони, да се интересуваме от най-различни неща, които ни отдалечават от Бога. Но апостол Павел ни казва, за всичко имате сила. Аз имах тази сила. И вие трябва да имате. Трябва да имате силата да изключите електронните устройства, ако попаднете на покваряващи неща. Нека умът и сърцето ни да бъдат осветени от присъствието на Божия Дух и да се изпълним с това, което носи радост и слава на Бога. Аз съм твърдо и дълбоко убеден, че чувството на щастие и на радост вървят ръка за ръка със святостта. Дори нещо повече. Те зависят едно от друго. Няма истинско щастие без свят живот. Няма святост без елементите на щастието, като любов, мир, радост, задоволство, наслада. И нека през тази година да бъдем по-весели, по-радостни, по-святи със силата, която идва от Божият Дух. Имаме много причини да бъдем такива. Новата година е като едно благовестие, една добра вест, една блага вест. Защото имаме много причини да бъдем благодарни на Бога за новите неща и подновените обещания към нас. В Евреи 13 глава, 5 стих, намираме едно от най-прекрасните обещания и насърчения. Никак няма да те оставя и никак няма да те забравя. Бог ни изпрати нов цар. Бог ни даде възможност да станем ново творение. Бог ни даде ново сърце, нов ум, нов дух,
нова сила, нови възможности, нови милости. Помага ни да живеем по една нова заповед, да се обичаме един друг. Даде ни нова песен. Затова новата година е благовестие. Много неща могат да се случат за 365 дни. Виждаме колко най-различни теми доминират в новините. За тероризма, за бежанците, за геноцида, за войните. Виждаме радикално противопоставяне в обществата. Склонни сме да констатираме, че животът изглежда труден и ужасен. Но светлината на Божието Слово ние можем да погледнем с други очи. Ние трябва да погледнем с други очи и да помислим откъде идва нашата надежда, откъде идва нашата сила, нашата радост. И когато осъзнаем и видим новите неща, които Той е готов да ни даде, с които Той ни увещава да търсим щастие, да живеем свят живот, тогава ние се предаваме на Него и живеем по различен начин през тази година. Бог да ни благослови. Спасителю, благодарим и Ти за новите възможности, които ни подаряваш. Благодарим и Ти за благословенията, които сме изпитвали досега и които Твоето Слово уверява, че няма да бъдем забравени и изоставени. Благодарим и Ти за силата, която си ни дал в Тебе. Дано да сме заедно в Твоята прегръдка, в Твоята воля, в центъра. Ти да бъдеш в нашите мисли, в нашия живот, всеки ден. И да Ти освещаваме не само тук, когато сме заедно, но и навън да бъдем Твои свидетели. Дай ни тази радост, това щастие, за което купнеем. Амин. Хора, ще изпеем още една песен, след което давам възможност на някои от вас, които желаят да изкажат кратки пожелания пред всички. Я всі слова розповідаю.
Къде е бежичният микрофон? Някой иска ли да изкаже пожелания? Може би не сте успели. Заповядай, сестра. Пожелавам на всички брати и сестри новата година Божията любов да бъде с всички нас, да бъдем едно с Божията любов. Ще ви поздравя с един стих. Прозорец отворен за мен, ярко слънце грее в мен, Бог даде ми светлина и озари моята душа. Ти спасе мой, ще бъда вечно Твоя. Ела и укрепи ме и с любов дари ме. Бъдете благословени през новата година. Амин. И вие, пастори и семействата. Благодаря. Кой друг е приготвил едно хубаво пожелание? Заповядай, сестра. Така моето поклонение по кръвна линия се увеличи на 14
мой, е единия момчето, което свири на пианото. Какъв взет? Какъв взет? И как моите работи. Ето аз ги боя също. Едно, две, три, четири, даже пет, шест, поне шест, никога. Слава ми Бог. Амин. Пожелавам го на всички. Амин. Това е добро пожелание. Някой друг? Сестра, накратко. Едно изречение. Всички искам пожелания, братите и сестрите, да се обичат между си с любовта на Господ Бог. Човек е променя го нещо и затова да се покаявам за всяка една правилна мисъл, злона жест на дело. Това се отнася за малки и за големи, за всички брати и сестри, включително и за мене. Защото Господ знае всеки един от нас какво прави всички тези неща. Пожелавам здраве, крепко здраве, за да може да идваме на църква, да може да сме заедно, да пребъдем заедно в Бога. Благодаря. Чудесно. Горе на балкона пастир Кираков дига ръка. Ама той ще говори силно. Да, няма нужда от микрофон. Честита нова година на всички. Искам да използвам тази възможност да ви пожелая няколко неща. За новата година на всички вас от сърце, разбира се, ви желая здраве, за което обаче, така ще ви подам една мисъл да размишлявате през тази година по въпроса за здравето. За доброто здраве не е необходимо само да уповаваме на Бога, да се молим Той да ни пази, да ни закриля, но трябва и човешка отговорност. Трябва ние да поемем също нашата страна, нашата отговорност за доброто здраве. Дали се храним здравословно, дали си подаваме на организма необходимите витамини, минерали и микроелементи. И да поемем тази отговорност за нашето здраве. И ако нещо, разбира се, се случи, и по човешки не можем да се справим, тогава уповаваме и се молим Бог да се намеси свръхестествено и да ни изцели или да промени някои обстоятелства и да ни благослови. Пожелавам на всички, разбира се, и духовно здраве. През новата година да познаваме все повече и повече нашия Господ и Спасител Исус Христос. Какъв е Той, какво иска Той, каква е Неговата воля за нашия живот и как да Му служим. Пожелавам на всички през новата година да израснем още повече в вярата, в познание на Божието Слово, познание на Божията воля, както казах. И на трето последно място пожелавам на всички през новата година, който от вас не е намерил своята дарба за църквата, с която да служи на църквата, а Словото Божие казва, че Святия Дух на всеки един от нас е дал някаква дарба, за да дадем ние своят принос за тялото Христово, да откриете своята дарба и да служите с нея на църквата и заедно да вървим в Божия път напред. Има ли някой друг? Сестра Генка? Може би последно, да. Желавам на здраве, най-вече духовно здраве, както казва брат Киряков. Но на себе си искам да пожелая Бог да работи в сърцата на тези, на които благовествам. Повече от всичко искам тази година бях особено щастлива, да. Щастлива, че тези, които преподават, само три дни обаче се спасиха. И за голямо съжаление, една от жените се отчити точно преди Рождество, но съм благодарна, че прие Господ Исус Христос за свой личен спасител. Много благодаря на моя Бог и спасител. Амин. Хо, трима души са повярвали. Това е много за много от нас, с които не можем да се похвалим по този начин. Дано това да бъде една от целите ни. Последно, още един човек.
Има ли такъв? Сестра Снежа отзад. Братки и сестри, моето пожелание е да бъдем по-близко до Исус Христос, да не бъдем Аполосови и Кифови и какви и други не. Ние имаме един Бог. Моля се за единна църква, благословена в Господа и за сърцата си. Амин. Така. Продължаваме с съобщение, преди да изпееме песента, с която ще отдадеме даренията на нашия, за Божието дело. В края на бюлетина, който е за месец януари, може да го видите на стелажа, ако не сте си го взели миналата неделя, има график за молитвената седмица. От утре, традиционно, втората седмица от януари, евангелските църкви от София в Евангелския алианс имат молитвена седмица, което означава всяка вечер от 18 часа в различни евангелски църкви има молитви по различни теми, водени от различни пастири. Нашата църква е домакин на тази молитвена седмица в петък, 12-ти, петък 12 януари от 18 часа. Темата е за здрави и благословени семейства. Нека да знаем, че молитвеното събрание в сряда, традиционно, което имаме от 18 часа, продължава. Ние ще си имаме нашето молитвено събрание. Но в петъка имаме още едно, тук на това място. И ще дойдат други говорители, които ще ни изнесат тази тема. Ще имат външни хора. Нека и ние да дойдем да се молим за семействата. Защото има нужда. Имаме нужда да виждаме повече от нашите близки по кръв хора между нас. За здрави и благословени семейства. Вестник Зорница е на стелажа. Библиотеката ще работи след това. Кафе книжарницата. Също така, нещо, което не е написано в бюлетина, на 20 януари в събота от 16 часа в кафе книжарницата Долния салон ще се стои прожекция на филма «Сенчести земи». Филм за известният и плодовит автор Къса Луис и неговата съпруга, произведен 1993 година с участието на Антони Хопкинс и Дебора Уинбър. Организира Сдружение Харта, както съвместно с църквата. Поканете приятели, ще има най-вероятно дискусия след филма. Това става въпрос за 20. Това го няма в бюлетина. Женските събрания или сестринските събирания, както е по-правилно да казваме, започват от 17 януари сряда. Тази сряда, която предстои, няма да има сестрински събрания. От 17 януари, 16.30 часа. И най-вероятно тогава ще избират и девиз жените. Което е нещо повече от пожелание, едно така обещание да следваме. И, разбира се, не на последно място, това, което виждате тук, е една инициатива на Българско библейско дружество, озаглавена нашата Библия. 150 години от издаването на Цариградската Библия, 1871, и през 2021 година ще се навършат тези 150 години. Имаме на разположение 3-4 години, през които можем да припишем Библията. Всеки един от вас, всички християни могат да участват в България в така едно символично написване на Библията. Библейското дружество е подготвило една Библия с празни листа. Вече е тръгнала инициативата от началото на декември. До сега е стигнало преписването до 10-та глава на Битие. Всеки от вас има шанс в продължение на 3 недели. Тази неделя, след богослужението, веднага може да запише един стих от Библията и ще получи грамота.
тази неделя, на 14-ти и на 21-ви. Три недели имаме възможност да участваме в преписване на Библията, по този начин да празнуваме важността на Божието Слово. Брат Георги Боев е човека, който ще администрира това и ще ви показва, ще ви подава специална химикалка, ще ви дава инструкции, ще има един таблет, който може да виждате стиха, който приписвате и така. Богослужението след малко. Не бързайте да излизате, ами елате да се наредите тук. Надявам се, че няма да стане много голяма опашка. Ако не успеете днес, другата неделя или по-другата неделя, така че това е вълнуващо. Сега ще завършим с една песен, която ни зарежда. О, колко сладост в мисълта, че дружно аз вървя с Христос. Песен 287, по време на което ще съберем даренията. Oh, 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 oh
и нещо, което пропуснах, да съобщя отново, да напомня за общото годишно събрание на църквата, което ще бъде на 27-ми, последната събота от месеца. Но финансовият директор на църквата е много затруднен. Как да състави бюджета на църквата? И ето как. Едни листчета за обещателни листчета за това каква сума всеки от нас ще даде за Божието дело през годината. Прогнозно, според предвижданите постъпления, което има и според, както каза Божието Слово, да дава доброволно, както е решил в сърцето си, щедро. Така че намерете ги тези листчета в края на стелажа и си вземете и попълнете най-късно другата неделя, за да можем да съставим правилно бюджета. И сега, нека благодата на нашия Спасител Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, присъствието, ръководството, общението и силата на Святия Дух да бъде и прибъде с всеки един от нас, с домовете ни, децата ни, църквата на това място, църквата в нашата страна и по целия свят, сега и през вековете. Амин.